Детето е в много добро състояние, мина през операционното, обработени са раните, изгарянето не е голямо, не е дълбоко. Най-вероятно оперативни процедури няма да се наложат. За сега всичко върви много добре. Знае ли се кога може да се очаква да бъде изписано? Ами следващата обработка в операционната ще бъде в четвъртък и тогава ще вземем окончателно решение. Може би ще ги пуснем да си отидат вкъщи. Иначе всичко е добре. Възстановяването е нормално? Да, възстановяването е напълно нормално на детенцето и той е в добър дух, нещо другото. Нека да приключиме с лечението, след това ще бъде дълго време под наблюдение, ще се виждаме, ще се обясняваме как върват нещата, защото все пак е момиченце, на деликатни места им изгаряне, трябва да мислим и за белесите.